Пазарът на имоти излезе от кризата. За първи път от 2008 година насам цените тръгват нагоре, макар и плавно. Това показаха данните на Националния статистически институт. В челната тройка са големите градове – София, Пловдив, Стара Загора и Бургас. Варна все още изостава от тенденциите в страната. Цените за страната са нараснали минимално с 0,5% в областните градове средно, но все пак това нарастване идва след 5-6 години на спад и това е всъщност първият път, в който годишните цени бележат ръст и това е много добър сигнал, че пазара наистина вече се възстановява от кризата. И трябва да споменем, че всъщност основните двигатели на развитието на пазара са големите градове. На първо място София, където пазара е най-голям, където продажбите на имоти миналата година нараснаха така значително и съответно цените в София по данните на НСИ се оказва, че за 2014 година бележат ръст от 3%. Сред другите градове, които са така начело на класацията по нарастване, можем да споменем и Пловдив, който също показа доста добри резултати в 5-6 поредни три месечия данните за имотите показваха ръстове и съответно годината там също приключва с ръст около 4% в края на годината и също Стара Загора, който е един от пазарите, така които лично мен ме изненадаха, данните там са сходни с Пловдив. Не така оптимистично стоят нещата обаче по зимните ни курорти. Там спада продължава и вече могат да се купят напълно обзаведени апартаменти в Пампорово, Банско или Боровец на цени от 250 евро за квадратен метър. Всъщност в момента зимните ни курорти, имотите в зимните курорти са най-купувани от българи. Това е така една хубава тенденция, която започна още от 2013 и 2014 продължи. Сега виждаме едно значително раздвижване и мога да кажа 100% от сделките почти в Пампорово и в Боровец към момента се сключват от българи и 50% са в Банско българите, които купуват. Тоест чуждестранен пазар на ваканционни имоти имаме най-вече в Банско, докато другите два големи курорта са движени основно от български купувачи и смятаме, че тази тенденция ще продължи, тъй като българите се превръщат и в доста голяма група туристи в нашите зимни курорти и все повече им допада идеята да закупуват апартаменти, каквито в момента в ски курортите започват на цени от 15-20 хиляди евро. Брокери не очакват драстичен ръст на цените през следващите месеци. Очакванията са скок до 5%. Като имотния пазар ще следва икономическите процеси в страната, т.е. сделките ще са предимно в големите градове. Резултати от вътрешната миграция.